цяло тяло. В нея съм включила по 5 упражнения за коремна област, дупе и за крака. Всяко едно от упражненията ще правим по 10 пъти. Лягаме долу и започваме с упражненията за корем. Лягаме по този начин и започваме да борим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поемаме въздух. Издишаме. Следващо упражнение. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поемаме въздух. Разно се издишаме през устата. Следващо упражнение. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Почиваме, като дишаме и издишаме по един път. Следващо упражнение. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ако имате нужда от почивка, почивате и продължавате. Последно 5 упражнение за корем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Изправяме се. Поемам въздух. Издишам още един път. Продължаваме с 5 упражнения за крака. Слизаме долу. Започваме да въртиме. Кляка и изправяне, като първо се изправяме с ляв крак, после с десен крак. Правим по 10. 1, 2, 3, 4, 5. Много е важно да се диша правилно. 6, 7, ако някой се измаря, почива. 8, 9, 10. Сменяме кръка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поемам въздух. Продължаваме с следващото упражнение, което е слизаме долу и започваме патешката да местиме наляво и надясно, като трябва да се пружинира. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Изправяме се, поемаме въздух. Трето упражнение отново долу. И джампинг джак на земята. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
се. Поеме въздух. Следващото упражнение. Слизаме долу. Нагоре. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О, боли. Натоварването изключително се усеща. Предните части на краката. Последно от упражненията за крака. Jumping jack, като акцент е на пръстците. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поеме въздух. През носа издишам през устата. 2. Още един път. И сега преминаваме към упражненията за дупе. Добре известните, но с правилното им изпълнение ефектът е на лице. В полусвито седеш, стоеш, започваме да избутваме. 1. Първо започваме с ляв крак. 1. Като държиме дупето стегнато. 2, 3, 4, 5, 6, корема в бибран, докато държиме стегнато. 9, 10. Обръщаме се на другата страна. 1, 2, 3, държиме стегнато дупето. 4. И баланс трябва да има. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поема въздух. Продължаваме с следващото второ упражнение. Отново полуклетно. Полуклетно стойка. Започваме да разтваряме крака и държиме дупето стегнато. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Обръщаме се. 1, 2, 3, 4. Държиме дупето. Трябва да усещаме тук напрежението. 5. Стегнато. 6, 7, 8, 9, 10. Следващо, което е добре познато, да ставаме по този начин. Започваме, клякаме, изправяме се. 1. Държиме стегнато дупето. 3, 4, 5, 6, 7. Много хора използват за това упражнение и тежести в ръцете, може да държите. 8, 9, 10. Следващо упражнение. Заставаме по този начин и започваме. Клякаме, пускаме тялото отдолу, избутваме и държиме дупето стегнато. 2, 3, 4, 5, 6, избутваме и стягаме. 7, 8, 9, 10. Как се чувствате? И правим едно последно упражнение за дупе, което е едно от най-обичайните упражнения. Трябва да имате
Няма нещо, което да ви е за височина. Качваме краката докато максимално до предмета, който служи за височина. И започваме да дигаме, докато изясняваме и прибираме краката. 1, 2, стягаме, 3, 4, 5, 6, стягаме, 7, 8, 9, 10. Пускаме. Справяме се. Поемаме хубаво въздух. Още 2 пъти. И с това тренировката за цяло тяло е завършена. Надявам се, че усещате енергията, която и аз усещам заряда, който имам. Чувствам се прекрасно. Тялото ми е благодарно. Спортувайте, приятели, всеки ден, когато имате, отделяйте по 10-15 минути, за да се чувствате добре, най-вече да сте здрави, в отлична форма и да посрещаме лятото в едни хубави тела и с добро настроение.